По-ма да га водна, бе. Тук го включиш. Включим, снимем звук. Че ти има това? Страшно пък е късно. Ако се мадел с това не е. Много ти скъсява сигнала. Тук има някакви две неща. Тук има нещо. Тук има нещо. Не, вчера го чистихме. Тук някъде 4 железа. Добре, я ви купи се на обслужение. Че тя му отворна платна. Това е сигнал. Що пак? Пътно зато вчера чистихме. Ама не, нали сме на обслужение. Пак тук нещо. Значи не сме... Виждаме бомбира. Има си сигнал. Така голяма водата. Проблемки за блок Това е сигнал. Маска изкарана ли, бе? Сигнал.